Искам да имам достатъчно пари. Искам да нямам шеф. Искам сам да си определям работното време. Разбирам, че това са повечето искания на сегашните 20 годишни. На 25 години постигнах всичко това, като започнах да развивам своята TikTok агенция. В този клип ще ви покажа 5 основни грешки, които допускат хората, когато стартират. Ще минем през всяка една по-отделно, като имайте предвид, че само ако правите 5 грешки заедно, ще имате истински резултат. Първата грешка, която допускат повечето хора още преди да са започнали, е, че не знаят с кого искат да работят. Тук се има предвид следното. Моята идея е да не работя с всеки един клиент на всяка цена. Има хора, които не ми допадат и не искам да работя с тях. Основната цел, след като сме решили да започваме TikTok агенция, е да решим с кого искаме да работим. Или поне да решим с кого не искаме да работим. Както ви казах в предния клип, в началото, преди изобщо да започнем да извършваме услугата и клиентите да ни плащат за това, е нужно първо да изградим някакво портфолио. Като това в повечето пъти става в домашни условия. Да кажем, фенове сте на автомобили и искате да снимате видеа за брандове с коли. Ами, заснемете едно примерно видео на вашия автомобил, на автомобил на родителите си, на автомобил на някой приятел, като преди това го почистите, например. Ако ви се занимава с недвижими имоти, заснемете вашия апартамент на приятел, отново апартамент на родител. Изградете някакво портфолио. Може пък да не искате да работите с локални бизнеси, а да се фокусирате върху онлайн магазини. Какъвто и да е случаят при вас, важното в началото е да си изберем 1 до 2 ниши, в които да се фокусираме и само в тях да търсим клиенти. По този начин ние ще се чувстваме по-уверени, когато представяме идеята си пред клиентите и заради повечето опит, който ще трупаме в нишата, ще предоставяме съответно и по-добри резултати на тях. Мога да ви дам пример от личния ми живот, в който аз съм отказал да работя с дадени клиенти. Просто не всичко е на всяка цена. Ако виждам, че бизнесът на клиента не изкарва достатъчно пари, ако видя, че той не забелязва ползите от това, което аз предоставям като услуга, тогава няма смисъл взаимно да се мъчим и да си взимаме един на друг парите. Целта в крайна сметка е да свършим работата качествено, така че да има ефект за него и след това той да ни плати. Така че ви съветвам, изберете си 1 до 2 ниши, фокусирайте усилията си върху тях, така ще може по-лесно да намирате клиенти, да предоставяте по-добри резултати и да избирате с кого точно искате да работите. Втора точка е, че обещаваш на клиентите си резултати. Разбери, че това не са Facebook или Google реклами. Тук няма точен измервател, освен лайкове, коментари и гледания. Още в началото, в първите срещи с клиентите, трябва да им се обясни много подробно, че ние няма как да гарантираме резултати от гледна точка на продажби. И казвам това, защото повечето възражения, които ще изскочат от бизнесите са: ние искаме повече продажби. В такъв случай аз им казвам: разбирам ви. И те са си абсолютно прави да го искат. Това, което обаче ние правим, е ние докарваме резултати, които просто не могат да бъдат изчислени. С първият ми клиент допуснах подобна грешка. Тогава предлагах всичките услуги. Facebook реклами, Google реклами, банери, клипове, каквото се сети, всичко свързано с социалните мрежи. Обещах му да сваля бюджета за Facebook и Google рекламите 3 пъти, като му доставя същия резултат. И съответно какво си мислите, че стана? След 2 месеца спряхме работа. Да, най-вероятно обещанието ми е било прекалено голямо. Но идеята ми тук е друга. При работата с всеки един клиент в началото има нужда от някакъв период, в който ти навлизаш в нишата. Да кажем, че агенцията ти вече е малко по-голяма и работиш с различни типове клиенти. Нужно е първите 1-2 месеца да влезнеш в нишата, да видиш какво работи, какво не, да тестваш различни видеа. Естествено, че хората и собствениците на бизнеса ще те тестват постоянно, защото те искат да видят, той иска тези 1000, 1500, 2000 лева, да кажем, да имат директен резултат. Но нашата идея не е само да носим поръчки и клиенти. Това е основната, но не е единствената. За бизнесите социалните мрежи вече са задължителни. Тук говорим за присъствие. Онлайн присъствие. С един добре изграден TikTok канал ние достигаме до адски много хора и това, което правим, е, че развиваме така наречената бранд идентичност. Демек брандът да се набие в главата на клиентите. И следващия път, като се сети, искам да си купа кола, да се сети за вашия клип и за вашия клиент. И както си говорим за резултати, за обещания, преминаваме направо към третата точка. А именно, нямаш ясно дефинирани цели и услуги. В началото, когато започвах агенцията, се сблъсках с първия си клиент. Тогава пак идеята беше да предлагаме само видеа. Но той ми каза: имам нужда да пускам Facebook реклами, имам нужда да пускам Google реклами, имам нужда да се правят продуктови снимки, имам нужда да се правят банери. И в този момент аз видях възможност да изкарам повече пари. И му казах: окей, супер, имам идея как се пускат Google и Facebook реклами, мога да правя банери, мога да правя снимки, имам камера и видеята ще ги предоставям.
по-голям пакет от услуги, повече пари и ще му свършим работа перфектно. Само че нали знаете поговорката, че най-лесно се пада от няколко стола. Именно това стана след 2 месеца. Предоставяйки толкова голям обхват от услуги, в повечето пъти не може да извършите нито една с нужното качество. И тогава ми хрумна. Нека да се ниширам тясно и да създавам само видеа. Никакви Facebook реклами, никакви Google, никакви банери, никакви снимки, нищо. Само видеа. Фокусирах цялата си енергия и сила да разбера още повече и да стана още по-добър в създаването именно на такива кратки видеа. И клиентите след този започнаха да го виждат. И не се бъркайте, когато предоставяме само една услуга, ние не губим пари. Ние таксуваме точно толкова, колкото смятаме, че ни струва труда. Това също така помага да представяме по-лесно услугите и цените си. Помня още в началото, когато първите клиенти, за всеки един клиент изготвям индивидуална оферта, индивидуално предложение, специално, ама тук смятам тази цена, другата цена и осъзнах, че няма смисъл да си хъба менталния капацитет с такива дейности. Разбивам си всичко, смятам си всичките разходи, които имам по даден клиент, изчислявам си печалбата и формулирам цената. По този начин цената за всичките пакети за всеки един клиент е абсолютно една и съща. Да, ако има клиент, например, който се намира извън София или пък в друга държава или е много специфичен бизнес, който изисква допълнителни ресурси, разбира се, тогава ще променим цената. Но иначе, за 90% от клиентите цената е една и съща. Така че, фокусирай се само върху предлагането на една услуга и то за снимането на видеа и си изготви ценова листа на Word-овски файл, да кажем, която да представяш на клиентите си. Ние хубаво си говорим да представяш на клиентите си, за клиентите, но стигаме до 4-та точка. Не се рекламираш. Просто никой не знае, че ти имаш TikTok агенция. Тук идва един от големите парадокси. Ние, собствениците на агенции, които се занимаваме с реклама и маркетинг, в голяма част от случаите дори не се рекламираме. И тук рекламата може да се разбере по няколко различни начина. Аз, например, на всеки един мой приятел и всеки един човек, с който се запозная и си поговоря малко по-дълго време, му разказвам с какво се занимавам. Никога не знаете откъде могат да ви дойдат клиенти. Случи ми се да карам кола и да карам един непознат човек от точка А до точка Б. По време на пътя се заговорихме кой с какво се занимава, какво прави и така нататък. И когато му споделих, че имам TikTok агенция, той ми каза: знаеш ли, че имам една приятелка, която отваря епилационно студио. Искаш ли да извънна и да видя дали имат нужда от подобен тип услуга? И какво си мислите, че се случи? Започнахме работа с бизнеса. Важно е да говорите постоянно за това, с което се занимавате. Нека всеки един човек около вас знае точно какво правите. Друг метод за реклама. Използвай социалните си мрежи. Всеки от нас има Facebook, Instagram, TikTok. Като собственик на агенция, започвай да правиш съдържание за това. Дали ще правиш видеа като това, в което учиш хората на нещо, или ще правиш кратки TikTok видеа, в които покажеш процеса на работата си, или пък ще публикуваш снимки на резултати, няма значение. Важното е просто хората да знаят, че имаш TikTok агенция. И когато някой се присети, че му трябва такава услуга, да си каже: ей, знаеш какво? Аз познавам един такъв човек. И това е малко косвен начин за намиране на клиенти. Тъй като най-вероятно след първото качено видео, второто, 10-то няма да дойде веднага клиент, но тук работят нещата с натрупване. Така че едно от задължителните неща е: разказвай на хората с какво се занимаваш и създавай под някаква форма и някакво съдържание за социалните мрежи. Вече тук можем да включим и стандартните начини на реклама. Направи си сайт, направи си визитки, раздавай, служи си локация в Google, направи си Instagram страница, TikTok, Facebook, YouTube, абсолютно всичко. Колкото повече се рекламираш, толкова по-добре. И пак казвам, дори веднага да не виждаш резултат от това, просто продължавай. Ето, например, можем да разберем като реклама това да се обаждаме и да колдколваме различни бизнеси. По този начин казваме на бизнесите: хей, аз съм тук и съществувам. Ако виждаш стойност в услугите, които предлагам, можем да работим заедно. Така че, за да имаш клиенти и за да имаш успех, е задължително да се рекламираш. Поне под някаква форма. Но добре, избрал си нишата, дефинирал си целите и услугите си, почнал си да се рекламираш и идва времето, в което имаш хикс брой клиенти. И петата грешка, която повечето хора допускат, включително и аз в началото, е, че не работим с договори. И тук важи правилото като всяко едно нещо. Трябва да си гарантираме по някакъв начин на нас и на клиента, че ние ще предоставим услугата си и че той ще ни плати. Затова моят съвет е: винаги, абсолютно винаги работете с договори. Когато правим бизнес, е важно да имаме някаква предвидимост. Важно е да знаем, че имаме оборотни пари, с които можем да работим. И дори клиент да се откаже, да имаме поне месец преизвестие. В договора е много важно да описваме абсолютно всичко. Каква точно услуга предоставяме, кога предоставяме, какви пари ни плаща клиента, до кога
неща не ги плаща и така нататък. Да, повечето хора в България не искат да плащат данъци и съответно няма да минава през фирма, няма да има договори и така нататък. Но трябва да знаете, че големите клиенти искат да осчетоводят по някакъв начин този разход за тях. И те изискват договори и фактури. Така че не мислете за бягането от данъци, а мислете за тези важните неща. Ако изградите бизнеса и мисленето си в началото по правилния начин, повярвайте ми, това, че трябва да плащате данъци, ще ви е най-малкият проблем. Лично аз предпочитам да не дължа на никой пари, на никои излишни обяснения и да знам, че след години няма някой да ме погне, че съм работил в сивия сектор. Така че не бъдете глупави, направете си една фирма, направете си договори и работете по правилния начин. Ами, това беше всичко от мен. Благодаря ви за гледането, надявам се да съм ви бил полезен. Айде, ще се видим в следващия клип.